Здравейте, пичкове, как се виждате? Днес ще играем Critical Ops. И нека започваме. То ста. Вот как си там, бе. Смисълто отвън ли къде? Имаше един, дето ми показва черта. Ево тук, бе. Сега ти по-бързо тази бомба, че направо. Цела. И двамата се убихме. Искам аз да съм бомбата. Плиз. Що ми идявате? Знаете ли какво ще последва? Там ли? Не по... Вие сте тъпи като квачки. Как ми шиба? Откъде ми шиба? Хедшот! Яш! А това летище ли е? Какво се води това всъщност? Самия мап. Смисъл. Не знам, но е много интересно. Много мотив в този мап. То ми биха ни. Добре. Това не беше особено добре, но... Нека променя. За 50. От 50 за... О, искам го това. Лети, бе. Тук само бомби ли има, бе, брато? О, аз съм бомбата. Фърлям. О, един-двама ги пребих с бомби. Стали да ме пазите хубаво, а не детински. О, това беше много добро. Не, това беше супер добро. Но това... Искам снайпер! Дюпе! Искам бомба. Бомба. Ака! Брато! Искам ака. Дай! Хиляди. Се стреляме ли тук? Оня там как се гична. Не по мен. О, биха един. То всякато искам. О, заради мене бихте, бе, хора. Терорист, уин. Хедшот. Тук ги разкъсах като пукани яйца. А сега. Не! Бърках снайпера на нещо.
Елате са вие. Ела. Шибът ма. Какъв зор. Къде бе? Вие сте пълни идиоти. А, има жив. Вече няма. Искам оня хубавия снайпер. Устни. Пак не мога. Ще си гледайте работата. Знаете ли какво ще направя? Ще купувам само бомби. И ето тук. Знаете ли за какво да не? За бомби. За бомби. И само бомби. Скрит съм. Видях го на мапа. Значи бъгда ми. Бърви ми на толкова. Не у мен. Тук какво има? Нещо. О, вижте, мини самолетче. Не! Това, ако не е САК или П-90 моля те. Господ ли трябва да се моля? Смисъл. Знаете ли какво? Отивам за килища. Ще се опитам. Не знаете ли какво? Ще постъпя по-правилно. Така мисля, че много хубаво място. Така пазя бомбичката. Всичко. Ами, тук няма бомби. Има един пистолет и там. Добре. Моля те. Няма си харча парите. Некой ми даде П-90, взех си бомба и газ. Не. Къде ми видя на топ пушък, бе? Това беше много добро. Лей са този как се кри. Ах, те ме много. Но зато трябва да има някого, за да не го убие. Другия, за да не го допази. О, как пръсна направо това. То са ако не е на първото място. То са на скифи.
Ма Господ! Най-накрая събрах кинти за та простоти. Чакайте. Тук има доста бомби. Аз ще стоя тук при бомбите. Имам безкрай бомби. Нали така? Да, тази бомба. Последната. Тук хора се спукахме. Yes. И аз така. Е така. Чакайте. Е така. Опа. Тази бомба. Ние бихме. Така. Сега вече имаме кинти, имаме и снайпер и може да си вземе. Те с простоти. Хора, чуйте ма. Пускаме само смолк. Бомби. Флаш бомби. И още бомби. Търся бомби. Бомба. Тук сте 16 човека направо къртим с нашия отбор. 8 човека по 1000 бомби граждат. Те цепнах тебе обаче. Хора, това мисля да е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Да оставите по един коментар, да се абонирате за моят канал. Ако ви е харесал клипа, да го лайкнете. И, както казах, днеска Shadow Hex ще стримва от днеска, докато не му се оправи Twitch-а. Предполагам в YouTube. И бай-бай!